Здравейте отново, скъпи приятели, поздрави от Баку. Спирам се на една тема, която повдига Николай Николов и която всъщност става доста актуална в Формула 1 в момента. Става дума за изключително много елементи, които се интегрират върху системите Halo. Значи в последния брой на списанието ни сме направили един специален материал за това какво представлява самата предпазна структура, този ореол, как се изгражда той, кой го произвежда и така нататък. А иначе правилата още преди началото на настоящия световен шампионат в Формула 1 постановяваха, че може да се използват различни допълнителни елементи, за да се намали негативния аеродинамичен ефект, който тази структура има върху автомобилите. Тези елементи биха могли да бъдат с приблизителна ширина 20 мм. Сега пък вече от следващата година ще бъде позволено и интегрирането на огледалата към самата система, т.е. това същото някъде ще компенсира много сериозната турбуленция, която създават тези нови предпазни елементи около автомобилите. Така че да, всичко това е позволено, всеки отбор е свободен сам да избере структурата и начина, по който поставя тези елементи около предпазната система. Самата предпазна система е идентична, прави се от реално един и същи производител, 9 от 10 отбора са избрали един и същи производител и всички допълнителни елементи вече се наслагват към самата структура, но да, всичко това е позволено, няма никакъв проблем. Още един въпрос изпратил Николай Николов, който е свързан с кабелите, които са му направили впечатление около гумите. Гумите все още се подгряват, даже е необходимо да бъдат поставени, за да постигнат оптимална хубава работна температура в чохлите по някой път до 2 часа. Така че това няма някакво специално предназначение, нито тези кабели, нито тези връзки, които той е видял. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.